Вярно ли е? Шифърът на Леонардо. Продадени са над 30 милиона копия. Книгата е преведена на над 40 езика и е завинаги включена в списъка с бестселъри на Ню Йорк Пост. Също така се появяват и нови книги, засягащи спорните теми на романа. В нея има конспирация, любовна история и приключение. Елементи на повечето бестселъри. Действието започва в Париж, в Лувъра, където уредникът на музея е открит мъртъв, а единствените улики водят до творба на Леонардо да Винчи. Внучката на мъртвеца и харвардски експерт по символика започват преследване по улиците на Париж с намерението да открият убиеца. Но неусетно всичко се превръща в съвременно търсене на свещения грал в Европа. Героите на автора Дан Браун са оригинални, но спорните твърдения в книгата не са. Всъщност, повечето могат да бъдат открити в бестселъра от 1982 «Светата кръв и свещеният грал» от Майкъл Бейджант, Ричард Ли и Хенри Линкълн. Тя е обявена за историческа научна книга, въпреки че някои историци я наричат псевдоистория. Ли твърди, че той и колегите му са намерили това, което ще се превърне в основния сюжет на шифърът на Леонардо още през 70-те години. То е историята на тайно общество, наречено Орденът на Сион, което е създадено за да опази рода на Христос. Ние бяхме предубедени. Нямахме идея докъде ще стигнем. Просто следвахме уликите. Всичко започва, когато се натъкват на местна мистерия в градчето Рен-Лю-Шато. Красиво местенце в Южна Франция. Според легендата, през 1885 красив млад свещеник на име Беренже Суниер е изпратен от католическата църква, за да оглави енорията на Рен-Лю-Шато. Само за 2 години Суниер се погрижил да реставрира рушащата се местна църква, посветена на Мария Магдалена през 1059. По време на строежа той открил куха колона, точно под олтара, в която имало няколко пергамента. Разследването на писателката Трейси Тлайман потвърдило историята на Суниер, както била описана в Светата кръв и свещения грал. След като открил този пергамент, той станал много заможен. Харчал много пари за себе си. Също така забавлявал заможни приятели. Използвал част от парите да обнови града, в който живеел. След което решил да предекорира църквата по много странен начин. Клайв Принц, съавтор на Прозрението на тамплиерите, един от основните източници на Дан Браун, също е проучвал усилено Рен-Лю-Шато. Той смята, че е невъзможно да разберем какво е открил свещеника. Според мен очевидното обяснение е, че е открил нещо. После идва въпросът, ако е открил съкровище, чие съкровище е то? Проблемът е, че според историята на тази част на Франция, възможностите са много. Съкровището може да бъде на тамплиерите, но може да бъде и на катарите. През вековете много хора са загубили съкровищата си там. Светата кръв и свещеният грал твърди, че каквото и да е било съкровището, свещеникът на селце с 200 енорияши изведнъж имал повече пари от Смитъс и започнал да ги харчи по много странни начини. Построил кула в името на Мария Магдалена, близо до една планина. А реставрирането на църквата бързо се превърнало в прахосване. Надпис над портата гласял «Terribilis est locus iste», намеквайки, че в църквата има нещо ужасяващо. Вътре сложил образ на демона Асмодей, пазител на скритите съкровища. В църквата също така имало и изображение на страстите Христови, но нито едно не било от приетите от Библията версии.
Най-забележимата разлика била в това, че Исус бива изнесен от гробницата си след разпятието, вместо да бъде внесен. Дали младият свещеник просто имал странен дизайнерски вкус, или се опитвал изкусно да разкрие вредна тайна, която би могла да промени християнството завинаги? Има друга възможност, при която документът не е водил до съкровище, защото няма доказателства Суниер да е търсил съкровище. Възможно е да е съдържал тайна, която да е струвала пари. Тайна, която би могло да бъде използвана за изнудването на Ватикана, например. Може би никога няма да разберем какво е открил Суниер в пергамента. Той умира без пукната пара през 1917, отнасяйки тайната в гроба. Но авторите на Светата кръв и Свещеният грал спекулират, че Суниер е станал богат и могъщ заради следното. Хипотезата ни е, че Исус е имал право да седне на трона. Бил е женен, имал е деца. Децата избягали заедно с Магдалена в Южна Франция. 4 поколения по-късно, наследниците му смесили кръвта си с кралския род на франките, което довело до раждането на меровингите. Смятани за първите крале на Франция, меровингите били династия на франките, които управлявали част от сегашните Франция и Германия от 5 до 8 век след Христа. Бейджънт, Ли и Линкълн ги срещнали за пръв път в документите, наречени тайните досиета. Тайни документи, намерени в Парижката национална библиотека през 75-та, включващи родословното дърво на меровингите. Имаше една отличаваща се страница. Отгоре имаше лого. Отдолу пишеше Орден на Сион и имаше списък с висши членове. Информацията на тази страница бе доказателство за съществуването на тайно общество. Това тайно общество, наречено Орденът на Сион, в което висши членове били хора като Исак Нютон и Леонардо да Винчи, предпазвало рода на Исус стотици години. Тогава, кой е показал тайните досиета на авторите първоначално? Французин на име Пиер Пуантард, който твърдял, че самият той бил наследник на меровингите, а може дори да е бил и висш член на Орденът на Сион. Попитахме го дали е бил висш член и той каза не. Не и тогава. По-късно, към края на 80-те, имаше сведения, че вече е станал висш член. До сега, всеки, който е прочел шифърът на Леонардо, е разбрал, че романът дължи много на Светата кръв и Свещеният грал. А Дан Браун изкусно изразява благодарността си с умело прикрити препратки. В книгата уредникът на Лувъра, който е намерен мъртъв със странен код до тялото му, се казва Жак Суниер, фамилията на свещеника от Рен-Лю-Шато. А този Суниер е и висш член на Орденът на Сион. Внучката му, Софи Нево Плантард, има същата фамилия като откривателя на тайните досиета. Също така е наследница на меровингите. И извън Париж, в Шатовиле, тя и професорът по символика Робърт Лангдън търсят помощ от експерта по грала Ли Тибинг. Името му е анаграма от имената на авторите на Светата кръв и Свещеният грал Ли и Бейджънт. И най-важното, разкритието в шифърът на Леонардо се припокрива с теорията в Светата кръв и Свещеният грал. Къде е проблемът тогава? Шифърът на Леонардо Дан Браун я представя като факт. Ние не я представяме като факт, а като възможност. Възможно ли е основните теми в шифърът на Леонардо да са истина? Дали Мария Магдалена е била омъжена за Исус и дали са имали потомство? Дали през 1099 е било създадено тайно общество Орденът на Сион, за да пази тази тайна? Дали Леонардо да Винчи, предполагаемият висш член на обществото, всъщност е кодирал историята на Исус и Мария Магдалена в творбата си? Дали Мария е била свещеният грал?
Да бъде смятана за проститутка цели 2000 години не е било добре за репутацията на Мария Магдалена. Но това никога не е било споменавано в Библията или друг древен източник. Откъде тогава е тръгнал този очернящ слух и каква е била тя в действителност? Лин Пикнет е съавтор на Прозрението на тамплиерите, откъдето вероятно Дан Браун е почерпил много от информацията си за Мария Магдалена и изгубената свещена жена. Повече от ясно е, че Мария Магдалена не е само тогавашният еквивалент на дребна женица, правеща кафе и потичваща след мъжете. Този, разбира се, ако не и по-лош е образът, който църквата иска да се изградим за нея. Тя е била много борбена и независима жена. Тя и останалите жени, така пише в Новия Завет, подкрепили мъжете финансово, докато те се занимавали със своята мисия. Ами бракът ти с Исус? Изглежда, че тя и Исус били отчаяно влюбени. Дори ще стигна до там да кажа, че според гностичните евангелия, Мария е била силата зад трона. Когато всички апостоли си тръгнали от разпятието, Мария е изостанала, рискувайки сигурността си, за да оплаче смъртта на Исус. Дали той не е бил нейн съпруг? Предположението, че Исус е бил женен, е още една причина, поради която романът на Дан Браун разгневява религиозната общност. Отец Уилям Стетсън го намира най-малкото за неточен. Това е клевета. Няма абсолютно никакви факти. Всъщност, това е спекулация, която би могла да бъде приета в един скептичен свят, но противоречи на традициите на християнската църква. Има ли доказателства, че е бил женен? Шифърът на Леонардо твърди, че доказателствата са в гностичните евангелия, намерени в Египет през 1945. Тези евангелия, които са отхвърлени от църквата, представят съвсем различен Исус от този в Новия Завет. Повече човек и по-малко Бог, който дори може да е бил женен. В едно от гностичните евангелия има един прекрасен момент, в който всичките му ученици отиват при Исус и се оплакват. Това само показва колко са били глупави. Питат го: учителю, защо обичаш тази жена повече, отколкото обичаш нас? Защо все я целуваш по устата? И човек си мисли: сетете се, момчета. Всъщност, в Евангелието не пише уста. От пергаментът е откъсната точно тази дума. Ако просто я е целувал по бузата, защо това би разстроило мъжете? Каквото и да е било, те не са били доволни, така че или устата, или не дай Боже кракът или ръката, защото в онези времена това би се считало за раболепие към жена. Но има един проблем с гностичните евангелия. Повечето учени ги смятат за по-късни творби. Църквата ги смята за апокрифни. Какво да мислим тогава за другото предположение на книгата? Не само, че са били женени, но Мария е носела детето му, когато Исус е бил раснат. Ако са били женени, почти със сигурност са имали и потомство. Според редица традиции и достоверни източници, Мария Магдалена е избягала в Южна Франция. Ако наистина е станало така, е нормално да смятаме, че е взела потомството със себе си, или че тогава е била бременна, едно от двете. Сред местните легенди за Мария Магдалена има една, твърдяща, че когато тя е дошла във Франция, е носела със себе си Граала. Към нея се включват твърденията на ордена на Сион. Те казват, че Граалът е символ на утробата на Мария, носеща детето на Христос. Шифърът на Леонардо предполага, че тя е родила дъщеря на име Сара, която в последствие се омъжила за член на първото френско кралско семейство – Меровингите, продължавайки родовата линия на известните си родители. Ако забравите, че по-голямата част от романа е измислица, както някои от читателите, е възможно да повярвате, че католическата църква наистина е прикрила истината.
Мисля, че е трябвало да прикрият истината за Мария Магдалена, защото ако Христос е бил женен за нея, това предполага наличие на потомство, което би довело до съперничество. Не мога да се сетя за доказателство в Светото писание, което да доказва, че са били женени. Това е клевета, скандал и богохулство. Въпреки липсата на доказателства, някои все още вярват, че е възможно да е бил женен. Би било необичайно за юдей по това време да бъде ерген, особено на възрастта на Христос, 33. Със сигурност на тази възраст вече е бил женен. Кой е прав тогава? Църквата или книгата? Християнството е историческа религия. И исторически факт е, че според Божия план Исус не е бил женен. Не трябва ние, смъртните, да подлагаме Божия план под въпрос. Църквата е изградила определен образ на Исус, че Той е божествена фигура, синът на Бога, Божието въплъщение. И щом са създали този образ на Исус, трябва да махнат човешкото от него. Човешките му черти, които включват неща като това да има партньорка или съпруга, както и да има деца. Знаете, че не сме намирали покани за сватбата, никой не е бил поканен на празненството. Тази сватба би била голяма новина, но ние не сме намерили никакво доказателство, че Исус и Мария са били женени. Дали тогава мистериозната организация Орденът на Сион и криптираните тайни досиета наистина пазят доказателството, че в нашия свят все още има потомък на Исус? Накрая, следата на така наречените факти в шифърът на Леонардо ни води до главният източник на Дан Браун – Светата кръв и свещеният крал. А тази история започва в Рен-Лю-Шато с легендата за Беренже Суниер, младият свещеник, който се оказал много богат. Дали пергаментът, който открил под олтара, е разкрил голяма тайна, която е струвала някому огромна сума пари? Може би дори на Ватикана. Слуховете за скрито съкровище и прахосване може просто да са били лъжа. Суниер изведнъж се оказал с много пари. Но записките разкриват нещо по-просто от изнудване на Ватикана. Суниер всъщност търгувал с литургии, взимал пари, за да се моли за хората. И обещал повече литургии, отколкото можел да каже за цял живот. Взимал по 1 франк за литургия, което не звучи много, докато не разберем, че хората изпращали суми за 250 или 300 литургии, които, разбира се, той никога не е изричал. Много хора вярват, че точно така е забогатял, а не с намирането на тайни документи или съкровище. Но Ричард Ли все още предполага, че историята е недовършена. Без значение какъв изнудвач сте и колко взимате за литургия, няма начин да съберете толкова пари, ако търгувате с литургии. Знаем, че след смъртта му собствеността на Суниер е закупена от готвач на име Ноел Корбу. Френският журналист Жан-Люк Шумей бил първият предложил теорията, че съкровището от Рен-Лю-Шато е само рекламен трик. Корбу я превърнал в хотел, който нарекал Хотел де ла Тур. И всъщност той бил първият, който разпространил историята. Описал странния живот на Суниер, като живота на човек намерил фантастично съкровище. Според мен, Ноел Корбу е бил ентусиазиран поддръжник на легендата за Рен-Лю-Шато, защото е имал хотел на много недостъпно място, а парите на туристите му били нужни. Кой тогава е бил източникът на Жан-Люк Шумей? Излиза, че не кой да е, а мистериозният французин Пьер Плантарт, така нареченият откривател на тайните досиета и главен източник за Светата кръв и свещеният грал. Плантарт признал на Шумей, че посетил Рен-Лю-Шато през 50-те, чул историята на Суниер и сам започнал да пише за нея. Плантарт твърди, че е намерил тайните документи, свързани с Ордена на Сион, в Националната библиотека през 75-та. Но допълнително разследване открило, че той не ги е намерил, а ги е създал.
Все пак, ако аз имах тайни документи, нямаше да ги сложа в библиотеката на Конгреса и да кажа: вижте, намерих тайни документи. Някои от тайните досиета показват наглото безочие на Плантард. Той добавил много страници към родословното дърво на меровингите, в които удобно присъствал и нов член на семейството, самият той, намеквайки, че той е законният наследник на трона на Франция. Разбрахме, че въпросното родословие е било копирано и той е добавил името си тук и там. Няма спор, че Пиер Плантард не е наследник на меровингите. Но гениалната част от измамата на Плантард и ключов факт в шифъра на Леонардо е списъкът с висши членове на Ордена на Сион, включващ и самият Леонардо. Списъкът с висши членове в тайните досиета е много впечатляващ. Но когато седнеш да го анализираш, разбираш, че всъщност е измислица. Плантард взел тези документи, нарекал ги тайните досиета и ги скрил в Националната библиотека през 60-те, само за да може да ги намери през 1975-та. Излиза, че Орденът на Сион не е бил създаден през 11 век, а през 20. Следователно, целта му не била да пази родословието на Исус. Реални или не, няма спор, че спекулациите в шифърът на Леонардо са увлекателно четиво. Щом стигнем до доказателствата обаче, излиза, че фактите са измислица. Може да се хареса на скептиците и би могла да е увлекателна като детективски роман. Но дори не се доближава до научно четиво, нито до истината. Много от хората, които са прочели книгата, не я взимат при сърце, но тя възбужда любопитството им. Според мен това е добре и за църквата, и за обществото. Трябва да помним, че това е само един роман. В него има някои факти, но не толкова, колкото авторът твърди. Според мен е добра книга за плажа. Пълен абсурд, но бе забавна. Преводач Любен Марковски. Текста четоха Маргарита Пехливанова, Владимир Таков, Илия Иванов. Тон режисьор Анета Арнаудова. Режисьор на дублажа Дора Ангелова. Студио Медиалинк.